няма места на самолета. Сега вървим към лаунджа, бизнес лаунджа. Днес ще се въртъжа на света. Добре дошли в нашия втори влог. В момента събирам багажа за Майами и общо взето ще ви вземем на едномесечен трип, на едномесечно пътешествие с нас в Майами. В момента е 3:30 през нощта. Аз още събирам багажи. Бих казала, те първо ще започвам да събирам багажи, да нареждам всичко. До сега чистих. Кой друг е същия като мен? Преди да замина, винаги изчиствам всичко, избърсвам всичко, подреждам всичко, нареждам багажите и тръгвам. И обикновено не спя. Полета ни е в 9:30, т.е. 7:30 трябва да сме на летището, съответно аз няма да спя. Вече сме на летището. Успяхме да се наредим и да хванем полета, тъй като имахме такива притеснения. Това е типично от наш стил. Но вече сме тук и чакаме. Да. Аз не съм спала като цяло, за да събирам багажи. Имам се почина малко, но малко. И той не е спал много. 3 часа. И така. Сега продължаваме нататък към Истанбул. И от Истанбул ще летим до Майами. Апдейт. Няма места на самолета, на полета. Въпреки, че сме скупили билети, оказа се, че лятото това е редовна практика. Така да един вид да продават с около 10% повече билети, отколкото има като места. Ами, това е положението. Просто няма места. Затова онлайн, винаги се чекирайте онлайн. Особено лятно време. Да, особено лятно време, когато всичките полети са изключително препълнени. Това ще видим какви са алтернативите. И реално Казаха за тези, които не са от Варна, че има 5-звезден хотел, могат да се настанят. Ние не сме от Варна по лични карти, така че... Да, между другото, ние не живеем от Варна. Няма да откажа 5-звезден хотел. Но, абсолютно същите два полета, които са тези свързващи, нали, от тук до... от Варна до Истанбул, от Истанбул до Майами. Абсолютно същите два полета са и във вторник. И се надяваме, че вторник реално ще е деня, който ще летим. Но да видим все пак. Сега, ако има бизнес класа... Искахме да пътуваме бизнес класа, чакай да допълня. Да. Но нямаше места. Нямаше места, да. Смисъл, аз... Първоначално имаше места, когато купувахме билетите. Тогава... Още майнцета не беше подработен. Не бях визуализирала достатъчно. Трябва много визуализации да има. Бати Ван не му се беше развързала кисийката. Така. Но сега наскоро той ми... Ако има бизнес класа... Наскоро каза, искам да пътувам бизнес класа. Нали, вече дойде на моята. Стигна моя майнцет. И каза, тук нататък ще пътувам само бизнес класа. Да, обаче много визуализации. Да. И съответно, нямаше места обаче. Той провери, не са нямаше места. Да. Обаче сега. Сега Господ е с мен. Сега ще видим, не казвам нищо. Настанихме се сега в Димят, във Варна. Общо взето от авиокомпанията Turkish Airlines ни дадаха такава компенсация. Настаняват ни в 5-звезден хотел безплатно. Имаме компенсация в размер на 600 евро. А плюс, разбира се, полетите, които са преместени за вторник, в случая за Майами и за Истанбул. Ето, сега ще покажа стаечката, в която ни настаниха. Ние решихме все пак да се възползваме от това, защото аз обожавам да посещавам нови места, обожавам да посещавам хотели. Този хотел съм си го така набелязала доста време и супер много се радвам, че още едно желание е реализирано. Това е такава стаечка за дрехи. Не знам, гардеробна, как се нарече, мога гледало между другото също. Банята е много добре. Широка е простора. Стаите са доста просторни. Малко базата се личи вече, че е устарява, но като цяло виж чисто е, плочките нямат грам муха. Да, добре. Имаме вана.
И в смисъл не бих отседнала, може би, то за какво да отсядам тук, но да. И ето, леглото, голямо просторно легло. Гледката ни обаче е много красива. Много красива. Морето и морската градина наистина е голяма красота. От ресторанта ще се събудя и да. Ще се гледа морето. Във Варна. Не мога гордо да кажа, че съм живяла тук. Та така, сега две нощувки ще сме в този хотел. Погледнете, оказа се, че това цялото е такъв панорамен прозорец. Много е красиво, много е красиво. Държате камерата, не може да го пресъздаде. Колко е красиво, наистина. Втори опит да излетим от България. Да се надяваме, че боговете са с нас. И за първи път се нареждаме на другата опашка. На опашката за бизнес класа. Където, както виждате, има много-много по-малко хора. Как е на... Е, добре, няма чакане. Токио. Няма чакане. Сега колко неща предстоят направо. Няма търпение. Бизнес лаунж е много хубаво, да. Най-хубавото от всичко е, че в крайна сметка Имаме отделен изход. Можеш да ставиш нещата всичко там. Всичко пазят ти го, да. Даже има и кафета и всичко просто има. Има и храна, и тя не е лоша храна. Има хубава храна. И най-хубавото от всичко да е, че тук не се връщаме тук, за да се нареждаме с останалите хора. Аз имам отделен изход. Има си отделен, по принцип, автобус. Сега ще видим дали наистина е така. Ето, това е една малка част. Тук има вино, сандвичи, напитки, кафе. Това е другата част. Тук много има разни неща. Нещо. Hello. How do you like the business lounge? Yes. Но това е за кратък полет. Смисъл от Варна до Истанбул. А там вече са нормалните икони. За първи път. Определено мястото тук е по-голямо, повече е. Сигурно сте по-просторно. Седалките са по-удобни. Има такива масички за хапване. И за работа. И това пак казвам е кратък полет. Малък самолет. Как е? Друга работа, мене. Виж му напитки. Сега носят първите напитки. Аз и до Майами мога да летя в тази бизнес класа. Смисъл, дори в такава бизнес класа да сме до Майами, пак ще не е много-много добре. Двама сме широко. Вижте, колко е широко, буквално. Виж, опани си краката, че преди беше ли това. Той като фучуел, смисъл. И може да се разтяга. Аз винаги съм се чудил на тия, които са нормалните реално седалки отзад. Как аз съм, не съм висок. И някога ми е неудобно, като си сгъвам колената и така нататък, представям си хората, които са високи, за да те сигурно се кърчат. Нещо сте вътрешна на света. Да. Сега ще излитаме и дори за този кратък, не съм супер кратък полет, ще ти дадах на мини. Ето, нека да кажем какво има. Има брекфаст, салата, сирене, телешко, някакъв, не знам, тук нещо, пак някакъв десерт, чия бол с пресен ананас, круасани, хлябчета. И тук има отделно, нали, напитки, сокове, кола, горещи напитки, чайове, вино, бяло вино, бира, псалтори за този кратък полет.
се ям него. Няма да го ям. Вече. Вижте какви малки миниатюрни. Черен пипер и сол. Боже, колко са манички. Много са манички, наистина. Много са сладички. И виж, това е като купол на джамия, нали? Като джамия е направено. Здравейте! Казахме в Истанбул, сега вървим към лаунджа, бизнес лаунджа. Ще ви го покажем. Ще видим къде ще се починем. Гледахме клипчета в YouTube. Беше направо уникално. Дано е на живота така. Тук има заведения, има ресторанти, има всичко. Виж бос, любимия че магазин. Тук има пари. Трябва да си къде да бъде. Това са очумилко. Не може да лежи просто така. Сега ще се безплатен Wi-Fi. Колкото искаш. А тук в Турция, между другото, не виждаш, няма Wi-Fi. Има за един час. Това пиано свири само. Абсолютно всички напитки и храна, абсолютно всичко тук е безплатно. Водички, газирана вода, сокове, кефир, всичко. Да, сега ще ви показвам. Тук има храна и я сменят. За закуска, обяд, вечеря са различни неща. Ние в момента хващаме обяда. Закъсняхме за закуската много малко, но на закуска има омлети и други неща. И тубишки. Просто е супер интересно и разнообразно. Тук също можеш да си поръчваш така да ти готвя. Там има туалетни. Къде избяга Иван? Добре, нека да виждам насам. Ние сме отседнали тук. Тук между другото има такъв музей. Има разни игри. Това е за децата. Това е такъв... То не е музей. Да, не, някакъв музей футболен. Изложба по-скоро, може би, изложба. Не знам, не разбирам. Аха, някакви обувки тук. Сигурно с които са печелили някакви титли. Тук има... Какво е това? Аха, децата играят! Супер, да, много интересно. Тук има такива помещения, където можеш да си оставиш нещата. И след това да легнеш, да спиш. Човек може да дойде и да си работи. Турски чай, кафе. Тук има паста, може да си вземете зеленчуци, спагети. Като в туалетните, забележете. Има тампончета, има всичко, има огледала, има къде да се седне, да се оправиш. Тук има кафе, чай. Отделно от онази зона. А тук... Това е макет на най-големите забележителности в Истанбул. Да. И има играчки. И сега ще се налием по една чаша на шампанско. Cheers! Okay. После взех раз, пирешко месеце, булгурче, зеленчуци да опитам, някакво пиде, имаше огромна опашка за пидето и отдолу за гюзлемата. Такива нудли, паста с зеленчуци, просеко, Иван вече е хапна, тук имаме баклава, Иван каза, че е много, много, много вкусна. Чужбище. Много добре, Офай. Ай ще налия още.
пак има отделна опашка за бизнес класа, сега ще видим колко по-бързо ще минем. Това е изхода само за бизнес класа. Как е? Е, може и по-зле. Не се бутаме, а, с хората. Не чакаме по опашки. Добре, добре, да. Супер е. И аз съм хепи. Вито съм изморена, между другото. Пак на 3 часа слънче и по-малко. Така, я да видим какво има тук сега. Чехлички. Тук има такова отделение за багаж. Сега се разтяга стола на легло. Как е? Ще ми кажа сега дали е удобно. То всъщност само това трябва да изберем. Всичко друго си е фиксирано. Единствено основното трябва да си изберем дали да бъде агнешко, ядъна или сибас. Сибас беше лаврак ли беше? Или лаврак, или това е артишок с пармезан. Това е такова веганско. Всъщност всичко друго е фиксирано от менюто. Само мисля, че тези неща трябва да си изберем. А, и тук съответно, да, последните ястия преди да кацнем. А това е меню за вино. Различни селекции вина. Червено, бяло. Това. Сега тук що ни го дадаха. И я го отворим. Да видим какво има вътре. Това би трябвало с слушалките. Да, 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 и това за уши си. Ето виж, и слушалки. Вау. Вау, да, супер. Много добре. Готини големи. Сега имам чорапки, колко са мекички и са такива противохлъзгани. Чорапки, слип маск, доста по-добро качество, отколкото други. Четка за зъби, между другото баните също са по-големи и туалетите. Така ли? Да. Не са като ние да няма. Тук имаме... Амараша. Тук имаме мист. Мист. Това е такова пръскало някакво, но не знам точно за какво е. За освежаване може би, не знам точно за каква цел. Боди лосьон. Супер, и аз сега ще ги подуша. За зъбки паста. Ласточка за косичката. Вау! Да са помислили за вас. Да, разбира се. Представителите в женския пол. Да, тук е описано кое от какво е. Някакви неща. Тук. И... имаме лип балм за устнички. Вау! Да. Устните, като присъхна, чакай, има още нещо. Това какво е? Много бе, ти тампон. Сигурно. Тампон, гениално. Тапи за уши, бе, бърче. Ой, извиня. Добре, аз за друго не се кажа да не казвам, аз още по-зле. Ами аз имам същото. Не, същото, изкарай ги. Същото е. Изкарай ги. Ето ги това. Тапи за уши. Да. Това е? Е, същото е. Body lotion. Body lotion. Паста за зъби, другите неща. Mist. Facial mist. Facial mist. Да. Това е за лице ли? Да, да. За освежаване. Да. Lip balm. Да. Face mask. Обаче са друг цвят, по-тъмнички са. Да, да, да. Тъмносин, да. За мъже. И чорапица за тъмносин. Искам да ви кажа разликата. Аз имам в... Искаш ли виж какво имам в чантата? Да. Знаеш колко е економично дето ми скупва козметични несесери. Погледни с какво пътувам. Това е от Turkish Airlines, от Economy Class. Дръж, дръж, дръж! Айде малко сега да те покажем тук. Другото виждаш ли? А? А? Не знам как се живява до сега. Не да се прави, защото значи... Ето, не бе, шегувам се, не сери, имам просто тия, не знам, фана ги, удобни са ми и си ги тътре вече от много време. Но да, тези, ето, тези ги дават на Economy класа, нали, съвсем различно. Той е обикновен несесер, а това нали се е кожа. Да. Какво имаме? Тя се краде всичко. Къде ще то види от хотели, от там. Да. Айде, влязахме във фаза. Аз съм я обучил така, да оползотворява парите, които са харчат. Днес хани такива горещи кърви, така ли? Да.
Да, за да си избършем ръцете преди хапване. Какво ще кажеш? Много добре. Една чаша шампанско, вода и ни донеска и ядки. За нашия първи полет. Следващото нещо, което ни донесеха, са тези свещички. Хлебче, топличко, прясно изпечено хлебче. Масло, това е екстра върчи най-вероятно, някакви поправки и отново черен пипер и сол в тази интересна формичка на чамия. Между другото с магничета. Това е магниче, да, за да не падат. Така, следващото нещо са различни такива разядки. Ето, домаче с моцарела и песто, от манджун, някакво телешко, скариди с някакъв сос, сьомга, дива, различни неща. Така, следващото ястие е адана с агнешко и булгур и някакви зеленчуци. Ние си избрахме това. Имаше риба, имаше и веганско. И десерта е плодове, баклава, турски сладолети, може да си вземете палачинка с кайси, има и други неща. Тирамису, но ние си избрахме това. Както видяхте, може би в менюто, тук има и различни напитки, коктейли. Това е такъв сок с цвекло. Има и хелче варианти. Току-що стюардесите ни посетили да си лягаме одеялце. Хубаво одеялце, хубаво меко одеялце. Възглавничката облякаха ни с кълъвка и тук ни сложиха такова мекичко. Ето тези вече са, да. Супер, яко е, човек. И последното хранене в самолета. Аз няма да ям, но Иван си взе някакви пилешко месце, десет, салатка, всичко е наведнъж. Бад Ваню продължава да напива. Кото има. Аз взем моята порция. Киноа салат, не знам си какво. Браво, момче. Вкусно. Опитвал се да избие билета. Опитвал се да избие билета. Добре дошли? Майе! Е! Този път се радвам повече от предния, между другото. Не знам защо. Ти? Ами да, аз също. По-осъзнато, може би, по-осъзнато, по-сме подготвени. Да, и вече не ни е толкова, може би, знаем кое, къде. Да, няма такъв шок. Малко пили сме в града, нали? Позначи. Катахме в Майами, сега се чакаме в парите и отиваме към нашия прекрасен, поне на снимката, то не е хотел, дори а апартамент, който сме си взели. И да, добре дошли на американска земя, чувствам се супер щастлива. Между другото, факта много е интересно. За първи път се чувствам така и никога не съм се представила, дори че идвайки в Америка, ще бъда радостна. Но всичко е възможно в този живот.